След като сключи споразумение с прокуратурата през пролетта, Димитър Желязков беше осъден на 4 години и 10 месеца затвор по обвинение в пране на пари. След решението на съда, главният прокурор Борис Велчев заяви, че това наказание е несправедливо. За да не се стига до такива атаки на вече взети решения, адвоката на Димитър Желязков предлага МВР и прокуратурата да направят законодателни промени заради подсъдими като Митю Очите. Просто трябва да се напише, закона не се прилага за лицата от следния списък, да се посочат там 3, 5, 10, вие ги знаете по-добре от мене и всичко ще си бъде точно. Говорителят на главния прокурор Стеляна Кожухарова заяви, че прокуратурата не злоупотребява със законовата възможност за сключване на споразумения с подсъдими. Споразуменията не са способ за наказване на лица, за които доказателства не са събрани, обаче те трябва да бъдат наказани. С Димитър Желязков прокуратурата е сключила 3 споразумения по дела, при които след като се призна за виновен, получи присъди под минималните предвидени в закона. Соченият от МВР за несебърски наркобос обаче не е първият случай, в който главният прокурор иска отмяна на сключено споразумение. Като тактика на прокуратурата ли да приемаме това, първо да се изискват присъди под минимума, но все пак да има присъди, които след това да бъдат обжалвани, за да се получат евентуално по-високи присъди? Не знам откъде го направихте този извод. Подобна тактика прокуратурата няма, но никой не може да ви обещае, че няма да има други такива случаи. Ще има, нормално е да ги има в една демократична страна. Ако делото започне от начало и тръгне по нормалния ред, наказанието, което предвижда законът, е до 15 години затвор. За ТВ7, Елеонора Танева.